И още за новия играч в парламента. Какво е общото между варненското село Неофа Трилски и грачето Брегенс в Австрия? На двете места Величие е първа политическа сила на тези избори. Как хората са направили своя избор, провериха Красимир Кънчев и Гергана Венкова. Няма човек в Неофи Трилски, който да не е чувал за идеолога на новата партия Величие Ивелин Михайлов. Хората казват, че откакто той партньорите му изграждат исторически парк, селото тръгва на добре. Около личността му витаят митове, като този, че охранителната фирма към комплекса е паравоенно формирование. Тяхната охранителна фирма не е като армия, ами човека направи спирка за чудо и приказ. 83-годишният дядо Мирчо не крие, че е гласувал за партията на Михайлов. Защото ако не беше той, нямаше да има тук никой или 7-10 пенсионера. Няма и кражби. Няма Фетровски. Вече вратичките почти не се подпират, докато преди се подпираха. Величие е първа сила в Неофи Трилски с почти два пъти повече гласове от ГЕРБ СДС. Първи ги подреждат и сънародниците ни в австрийското граче Брегенц. Секцията край Боденското езеро е единствена в радиус от 200 км. Много сме изненадани от избора на гласоподавателите за това, че са на запад, тук работят, тук живеят, учат децата им, а гласуват против Европа. Това за нас е пълна изненада. В Брегенц живеят много българи. Някои са преподаватели по музика, други са тенис-треньори, трети работят в сферата на услугите, разказва председателят на секционната комисия. И никой политик не е идвал при нас. Може би вече са се обезкуражили, когато гласуват за другите, които са били досега. И тази нова партия, която изникна от ТикТок или не знам откъде, събра много привърженици. Обратно в Неофи Трилски. Пробиниха в мостовите. Тук направиха някои тук такива къщи, които са наистина са много хубави, но никой не ги изкупува. Какво мислиш, че ще бъде тяхното политическо поведение в Народното събрание? Мисля, че ще бъде доста добре представено, макар че сега са малко гласове, да се надяваме следващия път, че повече вземам гласове. Каква ще е точно политиката на партията, все още никой не знае в детайли. Междувременно промените в селото продължават.